Здравейте, аз съм Яро, сега ще покажа някои работи. Слагаме работна маса и слагаме ябълка и златни каши около нея. Морков и се получава златен морков. Друго, ще покажа как се прави кожена броня. Ето кожена шапка, кожена туника, кожени панталонки, бутуши и кожени панталонки. Сега ще покажа как да ги боядисате. Слагате ги и слагате боя. И стават боядисани панталонки. Аз си ги боядисам в розово. Готово, сега ще се обронята. И съм с розова броня. И ще покажа как си направите книга с мастил, за да може да пишете в нея. Вземем една книга с перо, трябва ви перо. Така. Книгата. Ето изполучи книга с перо. След това ще покажа как се правят факли. Слагаме пръчки и камъни водещи. Изполучиха факли. Друго, ще покажа как да спалните на различни неща. Ето, взимате размножител и спалните на различни неща. Аз спална зомбита. Те горят. Спални зомби прасе. И така. Ще покажа някои други работи. Взимаме арен блокове и тиква. Само да намеря тиквата. Ще си направим войник. И ето, стана войник, той ви защитава и бие зомбитата. Вижте как ги бие, той има много живот, ще направим още един, ако някой случайно не е видял. Ето. И като сте на оцеляване, ще се спусна на оцеляване. Зомбитата трябва да ви бият, но той ви защитава. Мен ще тръгнат да ме убият. Той сигурно ще ми помогне. И вижте сега, Война ще го убие. Война го уби и ми помогна. Но той му отрави, аз няма да умра. Спуснем против. Да ме убият. И така, мога да ви покажа едно друго нещо. Сега ще ви покажа нещо друго. Трябва да спалнем кон. Трябва ни магаре. Ето магаре. Трябва да го питаме с гола ръка. Трябва да вземем сърца около него. Магарето не иска да го яздя. Упорито е. Ще поиска. Хайде бе, магаре. Ето. Така. Да му сложим седло. Така. И да можем да го яздим. Сега трябва да питомя кон. Ела тук кончо. Ела.
Да се опитаме и той. Ето бе, конче. Ето опитаме си то, слагаме му седла. И вижте сега нещо. Ще направим муле. Като размножим, да размножим магаре и кон. И ето получи се малко муленце. То трябва да порасне да го нахраня. Трябва да го нахраня с слама. И вижте, то расте. И ето, трябва да се опитоми. Вижте малко. Само да го опитомя. Ето, опитоми го и става муле. Ето, казах ви някои интересни работи, дано съм ви помогнал. Чао от мене.